Бау! Здравейте, аз съм Пресян. Аз съм Танчо. Да. От сега нататък ще имаме общ канал, аз Танчо, ще правим влогове двамата. Аз отделно си имам канал, който ще бъде долу по линка, него също може да се сабскрайбите. Сам правя влоговете там. Какви 2-3 клипа ще бъдат само вкъщи, пък останалите ще бъдат Данчо, защото все пак там правят ремонт сега в момента и някак живе. Ще правят ремонт. И те ще има страница, която пак ще бъде отдолу и ще може да я харесате, ще може да се абонирате за нас. Той клип ние смисъл да го харесате, защото само се представяме. Това е нашето интро. Се видим следващата седмица, когато Данчо ще правим клип. А пак аз ще имам клип още днеска в моят канал, пак с него. Там правим Whisper Challenge. Така че може и ние да гледате. Не е никакъв проблем. Може да се абонирате и за двата канала.